Привет, здравейте! Сега сме в България и всички тези, които ще бъдат в този кадър, те не са от България. Много обичат България и това ще го разберете от нещо, което ще последва сега. Казвам се Максим и ние продължаваме. Чуйте природата и свободата. И в тази свобода се ражда Йовано, Йованке, край Вардарот седиш, море бело платно белиш, все нагоре гледаш, душо, сърце мое, Йовано, Йованке. Край Вардарот седиш, море бело платно белиш, все нагоре гледаш, душо, сърце мое, Йовано. Йованке, аз те тебе чекам, море дома да ми дойдеш, а ти не довадеш, душо, сърце мое, Йовано. Йованке, твоята майка, море тебе не те пуща, Край варта да дойдеш, душо, сърце мое, Йовано. Добре, послушай. Ей, това е Мариана Чепраздова и ти си От Чеши. Станислав Садаклиев. Аз съм от Болград. Владимир Твърдица. Василий Колевче. Аня Прямобалка. И Максим Димитров от Голица. И аз съм от Голица! Но ние сме